Намираме се в престижен комплекс Азур Премиум, находящ се в курортен комплекс Свети Константин и Елена във Варна. Тук ще усетите невероятна атмосфера, лукс, спокойствие и комфорт. Аз ще ви запозная с един уникален двустаен апартамент. Заповядайте! Комплексът се намира в най-зеления район на град Варна, на метри от морския плаж, на 10 минути от централната част на града. Изграден е в съвременен дизайн с модерна архитектура и безкомпромисно качество в естествен зелен парк в непосредствена близост до морския бряг и плажове. Апартаментът е разположен на третия етаж с обща площ от 70 квадратни метра и се състои от антре, просторна всекидневна с кухненска част и излъзна тераса с красива гледка към вътрешния двор на комплекса, спалня и баня с тоалетна. Жилището се продава напълно обзаведено и оборудвано с висок клас мебели и електроуреди. Разполага се склад в сутерена на сградата с площ от 3 квадратни метра. В цената е включено паркомясто в подземния гараж на ниво -1. На територията на комплекса са разположени 4 жилищни сгради, подземен паркинг, контрол на достъпа и 24 часа видеонаблюдение, паркови зони, открити басейни и детски площадки, спа център с закрит басейн, контрастен басейн, йога зала, парна баня, сауна и фитнес. За повече информация обадете се на посочените телефони за връзка.